Какво става тоща? Аз съм Рос. Точно така. И да продължаваме с Саут Парк. Така, доколкото разбрах... О, супер! New message from... Мистер Скотч, я да видим какво казва той. I want you to know that I'm very sorry about Butters, just in general. Много съжалява за Butters. Какво? Защо? Така, вече открихме 5 такива бързи флагове. За... предължане. Ще ти дам добра цена. Оу! Това е хубаво. А, значи... Чакай, този ли трябваше по... Я да видим. Флеер. Ammo Week. Така, добре. Чест казвам, тук тези неща не ми харесват. Нещо не съм сигурен още дали трябва да ги харча парите. Consumables. Cure Potion. Health Stealth. Revive. Ай, Revive Potion ще взема за всеки случай. Ай, това ще. За сега. О, мога да отида там. Yes, това е може би скрито място. О, какво правиш тук? Опа! О, не, господи, ние си бием срещу... О, той има мишка! What the... Какво? Така. Какво? Това нямам шанс да го... атаку... да го разбия. О, little buddy. Добре, abilities, Hammer of Storms. Значи, left click it when lightning strikes Butter's hammer. Уоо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 о
умирай, ще ми бъде тъжно. A health potion. A health potion. Use item. Butters. Whatever you can spare. Grossed out. Не може да яде храна. Добре, health potion тогава. Give me some change, goddammit. Power potion тогава. Fuck. Добре, явно не мога да направя нищо. А, убих ги двете. Добре. Abilities и... Рушам left click each time your fist slams down. Така. Давай, давай, Butters, можеш. Сега! Е, това е. Yes, разбихме клошара, не мога да повярвам наистина. Само не такова е Butters. О, господи, той пи. Той се да пи. Нямаме шанс. Подяволите. Така нямам. Yes. Те ще се прави на много отворен този кошар. Никога, никога не се отваряйте. Дай кеш, broken bottle. Само това! За тази битка. Е, взехме поне експириенс. А тук ще има ли нещо? Добре, внимание напред. Защо не мога да мина? Може би не мога да... Вижте, защото на... нагоре е място, където трябва да отидем все пак. И да отидем до Кенис Хаус, може би. Може би ще отида до Кенис Хаус. Добре, тук явно не може да минем сега. А може би насам е това място, което трябва да отида. Ето, насам е, да. Така, кравички, мравички, перфекто. Добре. Мазамантика. О! Така, тези елфи ще се опитам да ги бия. Айде да видим. Би трябвало малко да съм я взел. Така, я да видим. Оф, тези са много здрави. Така, значи... Ще използвам... Болф сакинг! Така, добре, втория път ще го убия.
Така, а тук ще използвам Hammer of Storms. Сега! Ооо, поебай! Armor up, лошо. Така. То и този. Така, добре. Сега отново. Да не ни атакува. Бум. Айде. Пътя. Healing touch. Охо, това потопецито. Така, ами, честно казано. Нещо такова трябва да е, предполагам. Поне. Имате една така. Така, нека сега по. Този. Има 26 защита, това ли искаш да ми кажеш? Така, може би няма да стане с това. Нека да го атакуваме и. Сега! Добре. Бонус Holy Damage. Оф, пак избързах. Така, сега. Може би ще трябва да използвам някои от тези двете. Горе, долу стана. Надявам се да ви хареса играта, смисъл забавна е. Така, само две остана. О, ох. Само че вече няма шанс. Така. Fucking yeah! Така, разбихме елфите, сега ще ги ограбим. Естествено. Така. Къде ги събирам тези всички неща, нямам представа. Я, yeah, кравата. Кравичка, пусти ми нещо! Така, тук явно не трябва да се допускат хора, може би. Така. А това. Сега, натам не можем да отидем. Къде? Е, тук трябва да е. В смисъл, може би насам. Object required barn key не трябва. Оу, това не ми харесва. Така, отиваме насам. Окей, не можем да отидем насам, така че ще използвам. Може би един от тези флагове се придвижа. Ха. Честка, в момента наистина не мога да се сети точно къде трябва да е това нещо. Така. Може би най-близкото място е тук. Окей, нека да продължим тогава. Сложи South Park, моят скост. Така, би трябвало да съм го зашеметил сега. Добре, това не изглежда трудно. Така, кой си ти бе? Давай. По този. Застреля очилата. Уууу, това е лошо. Този? 57! Чудесно. Сега репостинг ще сложи този. Армор 2. Уф, това не ми харесва. О, не успях изобщо да реагирам. Атака, лошо! О, не, не, не! Така. Да му дарем малко хилт пошън. Айде, изяш малко чипси. Точно така, браво! Браво, Бътърс! И сега, може би, ще го шибнем. Йес! Уби го! Така. Сега. 21 и 1. Защо биде само Бътърс, мамка му, сега ще му дам отново, не искам да умира, често казано. Там не знам, че по принцип. Така. И сега ще използвам отново топката. Оле, изхъбих си почти всичкото за нищо. Така, явно ще трябва да го доубия. Бум. Ах, мама ти мръсна.
Супер! Така. Добре. Take all. Take all. Мерси, пичове! Добре, тук е. Тук нещо, парички, мърички, не. Не можем да отидем и в мола, за жалост. То също се разби тук, как ни някъде отидем. Така, това е за разбиване? Окей. Мяу! Тъпа, шибана котка! Още парички. Мале. Коя тъп игра? Така, още едно намерихме. Fast Travel. Чудесно. Какво е това място? Ние как ще отидем? Tower of Peace. Кулата на мира. Така, добре, City Work, Cook. Поне ще разгледам нещо. Не знам къде е това нещо, къде трябва да отидем по принцип. Да си купим там очилата. Какво? О, какъв си ти? Какъв си ти? Добре, няма да си бием. Така, какво може да направим при теб? Oh, hello, Mongolian! Walk! Shh! Mongolians are watching. They conquered me last week at Natural. Oh, yeah, Mongolian beef. So tasty, wow. Not tasty at all. It's gross. Don't eat it. You eat a Mongolian beef, you shit your pants for 5 days. All right, Mongolian. Please, you gotta help me out. The Mongolians all live like rats in the Tower of a Peace next door. I'll keep the adults occupied here. You go top a tower and beat up all their kids. Oh, the... Beat up all the Mongolian kids. The Mongolian think this neighborhood not a safe place. They move away. Go, go, beat up the little Mongolian kids. Oh, hello, Mongolian. Mongolian beef smell like a Rhino Ridge's asshole. Така, добре, трябва ни... За да го изпълним това, ще ни трябва ключа. Я да видя какво има тук. Strength potion. За сега просто. А, ето, намерих ми го, супер. Моля? Какво? Какво това е? Enter the Tower of Peace. Така, точно в следващия клип ще се насочим именно натам. Това ще бъде интересно. Къде са монголците тук? Упс. Така, така, така. Я тук е. Hey, no fighting in here! Добре. Oh, you want some of this? Не! О, не! Пречакаха ми приятелчетата им. Не, не съм мъртъв. О, това е лошо. Репостик, о, това е лошо. Три пъти ударя. О, това е лошо. Хайде да взимаме Health Potion на Butters. И... Знаем, че тези са слаби против това. Така, следващия път го убиваме. А Butters взимаме. Точно така. Е, това е. Ого, ма това атакува всички перфектно. Така. Ти си мъртъв. Мисля, че избързах. Ще оцелее ли Butters на още един удар? Не! Не, Butters! Добре, как? Може би... Просто трябва да го бия по този начин. Господи. Така, спечелихме все пак. Бейсбол глав, окей. И хубавото е, че това се... Добре, постоянно може да вземем пари така, по този начин. Ето Jimbo's Guns, значи следващия клип ще имаме доста повече неща за правене. Това е хубавото.
Иначе сега просто ще се телепортирам. Ето тук. И ще си накупя неща за следващия път, само че какво точно ще стане, ще видите тогава. Надявам се да ви хареса следващия клип. Атакуваме монголските деца, взимаме си учила и да се надявате да напредем доста повече в играта. До тогава!